през законите минал всичко един път и е имущество на Олга. Смяташ ли, че това морално не е правилно? Морално апартаментът беше твой. Защото апартамента си го купила ти с твои пари и Олинката в покупката не е участвала. Олинката участваше в това, че... В какво участвала Олинката? Олинката в това, че... Че има чешко пълно. Да, има чешко пълно. Това е глупо. Не знам аз, защо така с нищо да има. Кажи, кой купи апартамента и с какви пари го прави? Кой го купи? Олинката ли го купи с нейни пари? Не. Колко ти е изплатил Сашо? Всичко е изплатил Сашо, обаче с Горе-долу каква половината цена. сума? Горе-долу каква сума, знаете ли? Много малка. Много малко. Беше 200 хиляди. 200 хиляди. Тя искаше 180. Това колкото струваше. Да, колкото струваше. Колкото И той струваше това на го е мен. изплатил. 200 хиляди плати. На час. Много Няма точно. значение. Няма Много значение. точно си Значи плати 200 хиляди е детето. платил. Ако Олинката е получила, сега не знам колко. 200 хиляди. Ако Олинката е получила 200 хиляди, значи... Толкова е. Мислиш ли, че 200 Така каза Джони. Така казваше Джони, че така е горе-долу. И с гаража. Ами да каже, тя не иска да каже. Да си каже колко е получила. Да видим. Ама мене ме е срам пред Олинката да ги... Да, ама Олинката... Как ще те е странно? Ама Олинката ги е получила тия пари, а Сашо ги е дал. Точно това каза и тези това е, адвокатите. да, Точно това разликата. каза. Тоест, обаче морално морално, погледното, Олинката не. от тия пари трябва да даде част на Сашо. Морално погледнато е така. Да, това е верно. Обаче... Защото на едната страна имаш 200 хиляди, които получаваш така отгоре, а от другата страна имаш 200 хиляди, които даваш. Това е верно. Но тя няма да се съгласи. Тя, че няма да се съгласи, сигурно няма да се съгласи. У адвокатки, to je neutrální osoba, tak jsem zjistila, že on... Jako má pravdu. Vajba. Viber nemáte. Teďko si najednou zjistila, že on má Ne najednou, to trvalo asi 20 let. A teďka jsem to právě přes, dokonce moji sestru jsem říkala, Světle, já tomu nerozumím, řekni mi ty, co si o tom myslíš. Teďka Světla je tady, protože to je moje rodina, to je moje půlka, tak se jí zeptej, co ty. Já jsem si jí zeptala už, co si myslí. Takže... Já tomu stejně nerozumím. Tak Saša ti to vysvětlí. Tak mi to musí někdo vysvětlit. Dano, može li da